Така, в Лука 12 глава, 36 стих. И самите вие да приличате на човеци, които чакат господаря си, когато се върне от сватба, за да му отваряте незабавно, щом дойде и похлопа. Лука не казва така, самите вие да приличате, казва на човеци, които чакат господаря си, когато се върне от сватба, за да му отваряте незабавно, щом дойде и похлопа. А нека сега да видим също Откровение, 3 глава, Откровение на Йоан, 3 глава, 20 стих. Откровение 3:20. Ето стоя на вратата и хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям и той с мене. Лука ни казва в 12:36, че да бъдем и бъдете като човеци, които чакат господаря си, та щом дойде и почука, веднага да му се отвори. Да бъдем трезвени, когато Христос идва. Да бъдем трезвени, когато някой ще почука на вратата ни. Да бъдем трезвени, когато Христос ще каже: ето стоя над вратата и хлопам. Ако някой чуе, казва гласа ми и отворя вратата, казва, аз ще вляза и ще вечерям с него и той ще вечеря с мене. Скъпи хора, скъпи братя, скъпи сестри, вратата, която Христос чука точно сега, е сърцето ви. Вратата, която чука точно сега, е вашето сърце. И ако вие чуете гласа на Господа и отворите сърцето си, Бог казва в Неговото Слово, че ще дойде и ще направи обиталище в сърцата ви. И Той даже обещава, че ще изпрати Духът си във вас и ще дойде с Отец, Син и Святия Дух. Ще построят какво? Обиталище. Твоето сърце, което е в теб и в момента удря, то е благодарение на Бога. Но, брати и сестри, това слово е от Бог към вас. Отворете сърцата си, за да може Бог да прибави язвие в тях. Отворете сърцата си, за да може Бог да направи помазанието си пълноценно във вас, за да ви благослови стократно, за да ви даде благодат, смирение, сила, благоденствие. Отворете сърцата си на Господа, защото Той стои във вашите сърца